Здравейте! Вие гледате видеото Excel по време на избори. Аз съм Мариела. В това видео с помощта на Excel ще ви покажа как работи избирателният закон в Република България. Нека да вземем един пример, в който в изборите участват 5 партии. Ето тук. И нека това е съответния брой гласове, подадени за всяка една от тях. В избирателния закон първото число, което е много важно, е сумата на всички валидни подадени гласове. На база на това число се изчислява избирателната активност. Освен това, то е много важно, защото на база на него се изчислява процентът гласове, които всяка партия има на тези избори. В случая, процента на партия 1 се изчислява, като се раздели броя на действително подадените гласове за партията върху общия брой действително подадени гласове. Ако искате да използвате индикация за някакви граници, можете да използвате conditional formatting, така както съм го направила аз тук с тези отметки. И така, партия 1 взима 15,7% от действителните гласове, партия 2 31,4% и така нататък. Второто основно число, което се появява в избирателния закон, е бариерата от 4% от общия брой подадени бюлетини. В случая, при разпределение на мандатите участват само партиите, преминали 4% бариера. В нашия случай, партия 5 не преминава избирателната бариера с нейните 1,6% действителни бюлетини за нея, но не мислете, че гласът ви е отишъл на празно. Всяка партия, преминала 1% на някакви избори, има право да получава държавна субсидия за следващия изборен период и тази държавна субсидия се равнява на 5% от минималната месечна заплата за предходната година. Към днешна дата това е около 12 лева за всеки глас. Така че, ако вашия избор се пада на малка партия, която е малко или около 1%, гласувайте и по този начин тя ще получи финансиране, за да продължи да се развива. А това е важно. Що се отнася до закона обаче, тази партия от тук нататък не участва в разпределението на мандатите. Всички партии, които са преминали 4% бариера, участват в разпределение на мандатите, като за да определите това, в случай на повече партии, можете да използвате функцията if. Така както съм направила аз тук. Нека за простота броя на мандати да е 100. Следващото важно число е така наречената квота на Хеър. Квотата на Хеър по същество представлява стойността на един глас. За да се изчисли квотата на Хеър, се използват гласовете за всички партии, които ще участват в разпределението на мандатите. В нашия случай това са партии от 1 до 4, като гласовете на партия 5 не участват в определение на квотата на Хеър. Сумата на всички гласове, в нашия случай 6260, се разделя на броя на мандатите и се получава така наречената квота на Хеър, която, както казах, означава броя необходими гласове за един мандат. Не случайно казваме, че броя на гласуващите е най-сигурното лекарство срещу купения вот. Представете си, че тук седи 100 000. То тогава квотата на Хеър ще бъде 1000. Ако седят 200 000, то квотата на Хеър е 2000. Тоест, стойността на един мандат в брой гласове се увеличава, като по този начин купеният глас се неутрализира. Ако можете да купите 100 гласа, то на фона на 100 000 те няма да ви донесат дори един мандат. След това, важно нещо е определенето на основните мандати. Основните мандати по същество представляват числото, което се получава, като разделим действителните гласове
подадени за една партия, на квотата на Хеър. Това число означава колко пъти квотата на Хеър се нанася в броя гласове, подадени за дадена партия. В този случай, за да изчисля това число, аз използвам функцията int, която от всяко число отделя цялата част. И така, основните мандати за партиите са броя гласове, разделени на квотата на Хеър и взета само цялата част. Сумата на мандатите, раздадени по този начин, е 97. Това означава, че от всичките 100 мандата, 97 ще бъдат основни, а 3 ще бъдат от така наречените допълнителни мандати. Това са мандати, за които нито една партия няма необходимата квота, но те следва да бъдат раздадени. Това се получава по правилото на най-големия остатък. Правилото на най-големия остатък е нещо много просто. Когато разделим действителните гласове на квотата на Хеър, се получава цяла част, които са основните мандати, и някакъв остатък. Именно този остатък се използва за определяне на това, кой ще получи допълнителните мандати. И така, всички остатъци се подреждат по големина и на най-големия от тях се дава един мандат. Един допълнителен мандат. След което се проверява сумата на допълнителните мандати дали е равна на всички допълнителни мандати, които ще бъдат раздадени. В нашия случай не е така. Тук е раздаден един мандат, а тук имаме да раздадем 3 мандата. То тогава партията, получила допълнителен мандат, излиза от по-нататъчното раздаване на мандатите, а за всички останали партии се процедира по същият начин. Взима се партията с най-голям остатък, на нея се дава един допълнителен мандат и процесът се повтаря отново. Сумата на допълнителните мандати дали е равна на всички допълнителни мандати, които трябва да бъдат раздадени, в нашия случай не е, и тогава се пристъпва отново към същия процес. Изключва се партията, получила допълнителен мандат, а за останалите се избира партията с най-голям остатък. В случая това е партия 3. И така, докато се раздадат всички допълнителни мандати. Общия брой мандати за всяка партия е равен на основните мандати плюс допълнителния мандат, ако има такъв. Това е действието на закона по отношение на разпределянето на мандатите на национално ниво. Интересен е случая, когато броят допълнителни мандати например е 1 и има 2 партии с равни остатъци. То тогава се тегли жребий. Партията, която има по-нисък номер при жребия, получава този допълнителен мандат. Може би това е причината някои партии постоянно да искат да се регистрират първи. Но всъщност трябва да мине и да се изтегли жребия. Сега, нека да обърнем внимание на едно последно нещо. Както се вижда, например, партия 3 получава 47,2% от общия брой гласове, но 48% от мандатите. Това е така, защото гласовете на партиите под 4% не участват в разпределение на мандатите. Тоест, разпределението на мандатите съответства на разпределението на гласовете за партиите над 4% спрямо общия брой на техните избиратели. Това е причината партия с 47,2% от гласовете да получи 48% от мандатите. Ако искате да разберете как се разпределят тези мандати по многомандатни избирателни райони, гледайте и следващото видео. До скоро!